Трябва да се бият, нали? Пробуй с това на път назад да става. Уличиш, няма ли го? Ах, ти ще готини мамини бебита. Да, стъпвай по майка си. Ако че какво помиш, че се бият и да ги разсървава? Но не знам това откъде се появи, нямам никаква идея, то стои тук и на първия вход даже. От нищо, тук вече няма и седмица, ама си стои тук, не го знам откъде се цъфна. Ей, изядохте се, бе! Друг си без целува. Знаеш какви целувки вкарват. Ади му е захапала главата и го целува и той пуска езици и той. Ади бе, гушкайте се малко. Не е така, Морти. Морти. Че става направо? Ами той е тежък вече. Преди не можеше много да я събаря, ама... Не е така. Айде слез. Айде. Порно снимки няма да ви правят. Ау. Ади, не е тук, бе, душица. Мръсните. Ади, не е тук, на... А сега бой? Не е тук, Ади. Ей, Морти, ти не. Всички не.